Абе, бат, това е много скучно. Бат, си пусни музичка, нещо. Готово! Аз съм Ташак Чорба и съм тук, за да ви направим шак чорба. О, телефон! Батке! О, попале! Ще те хрътна! Мега си шпайка, да. Тебе ще занимавам по... Пусти ме! Не! Давайте пак се качи! Прави нищо не. О! Ало? Здрасти, мамо! Сега ли трябва да пусна? Добре. Чао, момчета. Варвара, айде, забавно. Га!